Доброто на всички. Започваме. Първо искаме да ви благодарим за проявения интерес. Много се радваме, че цялата зала е пълна. Много се радваме, че този семинар се случи. Той е вследствие на нашето желание да споделим всичко, което живеем вече 10 години и всички знания, които сме придобили. Много се радваме, че има такъв интерес по темата за здравословното хранене. Искаме да благодарим и на нашите приятели от Арт Колеж по екранни изкуства за това, че са така добри да заснемат целия семинар. След това те ще го направят на касета. Ние вече ще ви кажем в последствие откъде да си вземете касетата и така. Добро утро! Този семинар дойде като идея да споделим това, което други са споделили с нас, което сме прочели, възприели, приложили. Избрахме семинара да е здравословно хранене. И на този семинар основно идеята да е доброто, което може да се приложи. Не здравословното хранене като реакция на нещо друго, а самото желание за хубава храна. И затова първата тема е мечта за хармония. Благодарим ви за светлите мисли, които сте изпращали, за да може да се случи този семинар. Надяваме се той да е, освен да научите нещо и да го приложите, това е, може би, по-важно.